Петков. Министерството на финансите е на път да се откаже от въвеждането на акциз върху метана от 1 януари, което щеше да вдигне цената на парното от началото на годината. Това съобщи тази вечер в Перник финансовият министър Симеон Дянков. Метана трябваше да поскъпне от 1 януари заради налагането на акциз и първите изчисления на бизнеса показаха, че това ще оскъпи килограм от това гориво с около 7 стотинки. Новият налог щеше да се отрази и на цената на парното от началото на годината. Дни преди бюджета да влезе за обсъждане, министърът на финансите заяви, че предложението не е окончателно. Точно по тази тема ще продължи дискусия дали това е необходимо да се прави в следващата година или не. Ако се види, че не е сега подходящ момент, може да се забави във времето. По думите на Дянков, до 2 седмици ще стане ясно и дали през 2012 е заложено повишение на минималната работна заплата. Той обяви, че след приключилия днес одит на Агенцията за държавна финансова инспекция на общината в Дупница, на кмета са съставени 18 акта за над 90 000 лева персонална санкция. Утре данните ще бъдат внесени в прокуратурата. Това за какви нарушения? За абсолютно всички обществени поръчки в последните 4 години, които са правени, без изключение. До 2 седмици ще приключи проверката на финансовия инспекторат на всички обществени поръчки в Перник, тъй като общината е с над 12 милиона лева дефицит, каза още министър Дянков. Заедно с премиера Борисов те разгледаха ремонтирания театър в града. Вместо нова постановка ги посрещна нов устройствен план. Ние се готвим за столица. Ще станете квартал София към Перник. Не, а как сме я подкарали? Точно това е. То не е университет, то болница, то канализация, то театър. На вас от банкия ще ви е близко. Тук е през. За BTV новините Десислава Златко.